Здравейте, аз се казвам Михаил Пешев и съм част от екипа на Audiogid България. Бих искал да ви представя новото мобилно приложение, което е пътеводител за цяла България. Него можете да откриете както в App Store, така и в Google Play. След като сме свалили приложението, отваряме. Имаме два варианта, да влезнем с регистрация и да продължиме като гост. Регистрацията е нужна само при положение, че искате да си закупите турове, аудио екскурзия. Имаме 14 града. След като човек си избере града, в който се намира или който иска да посети, има 4 основни категории – обекти, магазини, услуги и турове. Като всяка категория има повече от 5 подкатегории – обекти, магазини, услуги. Ако искате да се включите в нашето приложение, вашият обект би изглеждал по този начин – с основна снимка, с отбелязване къде е, в кой град се намирате, с галерия, може да се поставят 4 или повече снимки, колкото за вас е необходимо. Може да се постави линк към YouTube, ако имате видео рекламно в YouTube. Има основна информация за вашите продукти или услуги. И има важна информация като работно време, цени или друга информация, която е необходима за вас. Има опцията навигиране, която автоматично те изпраща в Google Maps и ви показва пътя до дадения обект, който сте избрали. Уважаеми рекламодатели, бих искал само да допълня, че работиме с всички 14 общини от включените туристически градове. На всички общини в туристическите информационни центрове може да срещнете тези табелки с QR-кодове, които водят към нашето приложение и на редица музеи и туристически забележителности. Също така издаваме официалната туристическа карта, която се раздава в град София и в туристическите информационни центрове на столицата, която също разполага с QR-кодове, които водят към нашето приложение. Това е начинът, по който популяризираме приложението, а и не само тези начини. Това е първият пътеводител за цяла България. Приложението е разработено на 3 езика – български, руски и английски. Целта е да бъде полезно както за туристите, които пътуват вътре в страната, така и за чужденците, които пристигат на гости в нашата страна. Искате да се включите в първия български туристически пътеводител? Моля, пишете ни. Ние сме готови за сътрудничество с всички фирми.